Преди 1000 години, дълбоко в непристъпните гори на Странджа Сакар, когато нощта била по-дълга от деня, а мъглата не се вдигала с дни, живеели магьосници, за които днес почти никой не иска да говори. Те не били зли, но не били и добри. Те пазили златно съкровище, скрито в съндъци, а в самата планина злато, което не блестяло, а шепняло. Казват, че който го докоснел с нечиста мисъл, губил пътя си. Завинаги и гората го поглъщала. Магьосниците знаели древни заклинания. С тях местили пътеки, извиквали мъгла и карали дърветата да се затварят зад натрапниците. Затова никой враг не успял да стигне до съкровището. Една нощ обаче предателство разкъсало кръга. Един от магьосниците поискал златото за себе си. В мига, в който изрекал името му на глас, земята се разтресла, планината се затворила, а златото потънало още по-дълбоко. Магьосниците изчезнали, но гората останала жива. И до днес, когато мъгла падне в Странджа Сакар, старите хора казват: не е мъгла, пазителите още бдят.